че и тук в момента сме в едно така доста стабилно сървърче, в което в момента правиме някакъв взрив даунинг в пода. И така, и в момента правиме взрив, както виждате. Много интересен взрив. О, га забива като... Особено ако... Отивам да проверя. Особено ако, нали... Заби ми като кон на дупе. Мен рядко ми забива, само при по-такова... Абе сега. Като снимам ми забива. Но да продължаваме малко... Опа. Експлозийки, дай го по. А в дискусията е главният на сървъра и други там приятелчета. Правиме, да пушим цигари, че съм главен. Да пушим цигари, че съм гладен, ага вече, това е жестоко. Не си пала. Значи чакам да пушим цигари, не казвайте на никой. Чу се на клипа. Какво направихте, бе? Що ми се бие, бе? На Дани сървър е крашна. Красна ли, бе? Верно? Верно ли красна, бе, Демо? Да. Стига, бе. Не е крашна. Аре, хора, това е скрап. Хубаво, айде хора, това ще от мен. Това ще от мен. Надявам се да ви е харесало.